Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Радвам се отново да сме заедно в моята кухня и отново да сготвим нещо интересно. Днес, както виждате, отново пред нас има месо, не много подправки. Ще правим нещо много вкусно, нещо класическо. Ще приготвим най-простата класическа луканка, която от много време, от много години нашите предци са приготвили. Тя е много проста, много лесна и не изисква кой знае колко продукти. Имаме, това тук е свински бут, това е сланина, това е говеждо месо и като подправки ще използваме само черен пипер, кимьон и разбира се сол. Сол няма да слагаме нитритна, ще сложим обикновена сол, за да може луканките да си ги печем, да си ги ядеме като сурови, по всякакъв начин. Просто няма да ги тъпчем с химия. Единственото нещо, което ще сложим като консервант, това ще бъде червено вино. Всички мерки, теглилки, всички съотношения ще бъдат написани, както обикновено в моите филми, под описа под видеото. Там ще видите от кое колко се слага. Така. Първото нещо, което ще направим, е да нарежем месото на такива парчета, които са удобни да влизат в машинката за мелене на месо. Както вече казах, парчета ще нарежем на ивици, така че да е удобно да ги пускаме в машината за мелене. И горе-долу да представляват нещо е такова. Така. Относно тази луканка, искам да ви кажа, че нищо сложно няма, тя много лесно съхне, без въобще да има някакви изисквания, както за тези луканки, които ще зреят, зреещи, така наречените зреещи луканки. В нея няма нитритна сол, както вече казах, и няма смисъл да слагате, защото просто тя е такава бърза за съхнене, така и за бързо ядене, както се прави най-простите луканки, пастърми и така нататък. Същевременно искам да ви кажа, че в зимния период и преди Нова година и след това съм подготвил още някакви филмчета за различни видове луканки, суджуци и така пуски, както някои казват, които се правят в пикочен мехур от прасе. Така че ще има разнообразие, ще старая се някакво разнообразие да ви предложа в този смисъл. Същевременно не искам да бъда искам да бъда разнообразен и за това няма да пускам само такива филми, ще изпускам най-различни ястия, други както сега е било, така че имайте малко търпение. Ето, скъпи приятели, това е месото, от което ще направим луканките. Сега ще го сложа леко да замръзне в хладилника, след което ще го мелим. Започваме да мелим месото, като първо ще смелим на едра решетка, което е 6 мм, след което ще сложим малката, по-малка решетка на 3 мм, за да стане месото за луканките финно. Ето вече премиваме каймата на 3 мм на ситна решетка. Ето каймата вече смля на 2 пъти, след което я сложих в хладилника да стегне, да замръзне почти, защото сега ще бъркаме в машината. Може да се бърка, разбира се, и на ръка, но аз имам такъв планетарен миксер и ще ми е по-лесно.
тъй като е по-лесно да се разбърка и да не тормоза машината, е така виртуално, не виртуално, а фактически съм разделил каймата на две части. Както и в тези две купички съм разделил солта и подправките, които предварително смлях на прах. Така, сега ще сложим едната част от каймата в планетарния миксер и ще бъркаме. Първата порция кайма сложихме в купата, сложихме бъркалката, всичко готови сме да бъркаме. Много е важно каймата да се бърка студена, за да може тези парченца, които виждате, сланина, да се запазят такива каквито са, а не при висока температура сланината да отпусне мазнината, да се омъзни каймата. Така, да започнем. Пускаме. Каймата вече е леко позамесена и е време да сложим подправките. Може хубаво да се умесят те. Вижте, скъпи приятели, как слепна каймата на голямо парче, защото изби милозина. Сега ще сложим половината от виното. Мисля, че ще улекотим малко работата на миксера. Нашата кайма вече е готова. Вижте, погледнете колко е плътна. Замесена добре. Вижте как се личат частичките сланина. Мънички. Месото е добре умесено. Сега ще оставим за една нощ в хладилника да втаса и утре ще я пълним. Ето ни, скъпи приятели, пред каймата, която вече е престояла една нощ. Почнала е леко да се окислява, но вижте какво, в тази кайма няма никаква химия, тя няма да зрее, просто ще съхне и ще станат най-обикновените прости луканки, които всъщност могат да бъдат и наденици с различна дебелина, и точно в този смисъл аз ще напълня тази кайма в 3 вида черва. Много тънки за кърначета, малко по-дебели за наденица и в широки черва, така както се прави луканката. Така, препоръчвам ви да опитате, особено тези, които до сега не са правили такива продукти. Просто е хубаво да започнат с този вид луканка, защото няма нищо сложно, няма никакви процеси на зреене, на изчакване и така нататък. Просто правите пълните, така както се правят наденици, и сушите. Ако искате, може да си печете и да си ядете преди това. Започваме да пълним най-широките черва. Просто така реших да тръгваме от тях. Те са много широки. Вижте, трябва да се помага. Хубаво е да има втори човек да ви помага, защото с такава ръчна пълначка е трудно. Много лекичко, за да може да се изпълва червото. Трябва да бъде максимално напълнено, под напрежение, но не да се спука, разбира се. Спукването на червото е най-нежелателната част от производство на луканки, наденици и суджуци. Това са първите. Парче беше по-дълго го направих, след това на две по-малки, което като изсъхне, мисля, че ще стане чудесно. Сега ще ги сложим да се отцеждат и ще продължим с по-тънките черва. Това са сравнително тънки свински черва с размер
26-28 мм. Това е идеалната наденица, може да се каже. За мен по размер. Ето какво получихме от средния размер черва. Тива подкови направих няколко, и накрая вижте остана едно малко парченце. Просто не ми стигна кремата повече, затова е по-мънишко като размер. Сега ще ги окача да съхнат, да се изцедат първо от водата. Преди да сложим да съхнат луканките, трябва да ги надупчим, за да може, ако има някъде влязъл въздух по време на пълненето, останали празнини да се запълнят. Вижте аз какво устройство елементарно имам. Една тапа от шампанско, където вътре съм вкарал 3 иглички. И така не мога да загубя иглите и винаги ми е под ръка. Става много лесно, много бързо. И така, скъпи приятели, ето вижте, направих най-различни видове дебелини, форми луканките, за да видите, че просто това е въпрос на лично решение. Ето по-дебели, прави, също подкови, а тези тук, двойните така, които се казват чифчета. Наричат. И това е. От тук нататък трябва да съхнат. Може да ги сушите в хладилника, може да ги сушите в помещение навън. Най-добрият вариант за мен е през деня да бъдат вътре, а през нощта да се вадят навън, за да може да ги вземем влагата и да се обдухват от студения въздух. Ето луканките вече отцедени, просъхнали, сухи, готови за сушене. Днес е 1 октомври и не смея да оставя луканките да ги овися отвън на терасата, защото има все още много мухи и пчели и ще ги развалят. Затова съм принуден да ги сложа в хладилника. Сложил съм ги на тази метална скара и ще ги сложа под вентилатор в хладилника. В някои от хладилниците по-съвременните има такъв вентилатор, който обдухва с въздух и така те ще съхнат. Ако имате такъв вариант, той в крайен случай може да го използвате. Ако не, надявам се, че този филм ще стигне до вас тогава, когато вече няма да има мухи и ще може спокойно да си повесите луканките на балкона, на терасата, някъде навън. Едно само трябва да запомните, че при всички положения трябва да има движение на въздух. Независимо в някакво помещение ли ще ги сушите при по-висока температура. На балкона ли ще бъде, там има вятър, нали, той ще си ги обдухва. Или в хладилника винаги трябва да има движение на въздуха. Иначе гранясват и се развалят. Това е за сега. Всичко хубаво от мен и до скоро. Ето, скъпи приятели, това, което виждате, е луканката, която правихме преди 3 дни. На 3 дни вече си я печеме и ще си я хапнем също заедно с другите плескавици. Ето, скъпи приятели, вече на вечерна светлина. Това е луканката, която направихме. След 3 дни изпечена на жар. Както го опитаме. Чудесно! Може и направо да си изядем така. Вижте колко е сочно. Погледнете колко сок изтича. Вижте. Препоръчвам ви да си направите такава луканка и да си я печете и да си ядете, ако не може да изчакате да се изсуши. Това ще продължим после с същата луканка в сушен вид. До скоро! И така, нашите луканки вече 5 дена съхнат. Вече са придобили, са хванали леко коричка, леко са позасъхнали и сега е време да ги валираме.
Преди да ги валираме, още един път искам да ви покажа устройството, което съм си направил. Вижте трите иглички в тази тапа за набождане на луканките, за да може да излиза излишния въздух отвътре и да не остават празнини. Така те ще се оплътнат, независимо от тяхната дебелина. Вижте, това вече е доста сухо. Това тънкото парченце, което направихме в черво от карначе. А тези вече така са също повтвърдени. Голямото парче, което най-късно ще стане годно за употреба. Ето вижте тук как има въздух. Сега този въздух ще излезе, защото ще почнем да ги валираме. И ще започнем с най-голямото парче. Значи взимате точилка, едно стъклено или пластмасово шише. Пластмасовото, за да е по-тежко, трябва да е пълно с вода. И започвате да го разнасяте, като натискате леко, но не така, че да сплескате луканката. По този начин вие вътре празнините в луканката ще се запълнят с месо и по-малко ще остане външната кора. Фактически по този начин разнасяте външната по-суха част от месото, го размесвате с вътрешната. Относително е това нещо, но все пак се прави така, че луканката да стане плоска, да няма въздух и да бъде максимално еднакво засушена. Ето почваме с другото парче. Вижте, искам да ви покажа това как се позапълни леко, където беше празната част, където беше, как се позапълни. Сега тук също имаме някакви празни части. Така, будем и по същия начин започваме да валираме. Така се валират през няколко дни и постепенно луканките ще придобият плоска форма, ще станат по-плътни и по-хубави. Ще съхнат по-равномерно. Така, повече нужда от боцкане няма да ги водеме, защото дупките, които направихме, са достатъчни. Така, при следващата проба, това предполагам, че парченце ще бъде вече изядено. И това е. За 5 дни луканките изглеждат така. Продължаваме с сушенето в хладилника, защото навънка е още топло. Има мухи и не може да ги извадим навънка. Вижте колко добре изглеждат в хладилника с вентилатор. Това е за сега. Ще се видим скоро. И така, скъпи приятели, днес е 19 октомври. Виждате какво се е случило с нашата класическа луканка. Тя вече е изсъхнала достатъчно, за да може да се яде. Така. Тази, която е по-дебелата, е още леко мекичка, но тя също скоро ще може да се консумира. Като се консумира тази по-тънката, после започваме по-дебелата. Няма да остане със сигурност. Сега това е най-сухото парче, което мисля, че трябва да опитаме. Така ще да видим разреза какъв е. Погледнете. Вижте. Красота. Така трябва да бъде, вижте, плътна, няма дупки, няма нищо. Какъв хубав цвят. Всяка луканка, според мен, добра, трябва да изглежда така. Да отрежем няколко парченца. Фотонички. За да може да видим как е отвътре. Вижте, погледнете как се виждат подправчетите. Розово месо, леко кремаво, просто страхотно пластично. Искам да ви кажа, че както добре изглежда, така добре е на вкус. Страхотно. Наистина много бързо изсъхна. Препоръчвам ви, това е най-простия вид луканка, който може да си направите бързо съхне и си я консумирате както си пожелаете. Това е. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете живи и здрави!